Здравейте, колеги и колежки. Днеска сме дата. Коя е императорката? 28. 28 април 2026 година. А така, Да, бе. първият ми рой до сега никога не е имал рой. Нали казват, че сивушките били слаби. Ето го. Сивушки. Сивушки са. Така, сега ще покажа аз как ги ловя. Внимавам се на пушалката, ако се наложи леко да ги напушвам. Така. Когато съм се тръгнал от миналата година. Вземаме един буркан мед. Бъркаме вътре в него. Като с двата пръста. Бъркаме с двата пръста. И намазваме е така. Затваряме. Така. Слагаме. Ще да взема ножичка, ама нищо. Така. И казваме е така. Сега, ако искаме по-бързо да влезат, ще напушим. Ще напушим и те ще влезат. Както виждате, ето покажи как тръгнаха. Чакат. Чакат. Много колеги ги изстрах. Облекли са като ятроеви. Ето. Не случайно викат Данчо повелителя на пчелите. Сивушки. След малко ще покажа друг клип. Нещо, което не се е случило на каменара до сега. Ето, виждате. Просто не мога да стане толкова дълъг. Елай тук да покажа как виждате. Да, пусна чаша. Ето и малката. И тя помага на тази. Ето, хубаво ръчето, сивушки. Ей, влизат се вече. Това за сега. След малко другия клип.